Можете ли да повярвате, че 4 нощувки в тази вила струват само 300 лева? Това е вила Антелия в Левкада, Гърция, която е част от Алони Вила, с които са общо 4 вили. Ето това е банята на втория етаж. Сега ще видите какво друго има на него. Има маса за хранене, ето я гледката навън с огромно канапе, а това е кухнята на втория етаж. Има също така голям диван, който се разтяга и става на спалня. Това са спалните на долния етаж. Това е първата с гледката навън. Вилата е подходяща за 6 човека, тъй като има 2 спални на долния етаж и горе на дивана могат да спят още 2 души. Ето я и втората спалня. Навън има басейн с няколко шезлонга и също така има и масичка. Ето тук можете да видите, басейна даже беше напълнен. Ето я, още веднъж спалнята, има си гардероб, има и всичко необходимо. Вилите се намират в отдалечена част от градчето Левкада, на около 15 минути с кола и имат изключително много растителност в двора. Имаше най-различни растения, лимонови дръвчета, имаше също така лавандула, розмарин, мента, много цветя и така нататък. Ето тук можете да видите малко повече. Това е гледката на сутринта. Цената в този период беше 142 евро за 4 нощувки на човек, което според мен е чудесно.